bold. Нека да съм силен и смел. To talk about Jesus. Да говоря за Исус. To someone this morning. Някой да е Grant me the spirit of boldness. дай ми дух на смелост. I am bold and strong. Аз съм смел и силен. Say I am bold and Кажи, strong. аз съм смел и силен. So shall it be for you. Така да бъде на всички вас. Може да бъде Исус. Amen. You're going to pray, Father. Се молиш, Татко, Lead me to the right people. води ме към правилните Lift хора. your voice and pray. Lead me to those that need to hear about the gospel. Води ме към тези, които имат нужда да Lead me, чуят because Благата the вест. Bible said the children of God are led by the Spirit of God. Библията казва, че Божите синове се водят с Божия дух. Father, lead me, lead me, lead me, lead Татко, me. води ме. Lead me to the right ones. Води ме към правилните хора. In Jesus' mighty name. Божието име на Исус. Амин. Let's worship Him. Нека да му се покланяме. Ти си Бог, който име хвалини. Ти си Бог, който име хвалини. И без слава, и почит. Ти си Бог, който име хвалини. Ти си Бог, който име хвалини. Ти си Бог, който име хвалини. И без слава, и почит. Ти си Бог, който име хвалини. Lift your voice. Вдигнете гласа си. Father, let your name be glorified Кажете, Татко, today. нека Твоето име се прослави You днес. alone shall be glorified in what we're going to do Ти today. единствен да приемеш цялото слава и всичко, Glorify което ще yourself, Father направим. Lord, as we go to Прослави minister. себе си, Господи, когато излезе. Oh, glorify yourself, glorify yourself. Прослави себе си. As we go out, oh Lord, Когато излезеш in навън. all we're going to do today, Всичко, което ще правим днес. glorify yourself, Прослави себе си. glorify yourself, Прослави себе си. glorify yourself. Прослави In себе си. Jesus' mighty name. Божието име на Исус. Амин. Now you're going to lift your voice and cover yourself with the blood of Jesus. Ще издигнете гласа си, ще се покрите с кръвта на Исус. Cover all we're going to do with the blood of Jesus. Всичко, което ще правим с кръвта на Исус. Lift your voice and begin to cover all we're going to do with the blood of Jesus today. Издигнете гласа си и покрите всичко, което ще правим днес с The кръвта на blood of Исус. Jesus speak for us. Кръвта на Исуса да говори с Oh, be нас. with everyone. The blood of Jesus speak, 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 speak. We plead the blood of Jesus. Покриеме с кръвта на Исус. Contact with on ourselves. Себе си, Every member of the church. всеки член на църква. Wherever we go, Където и да отидем. the blood stand for us. Кръвта стои за нас. In Jesus' mighty name. Божието име на Исус. Амин. Gonna sing that song one more time. Още веднъж ще изпеем тази Ти песен. си Бог, твоето име хвалини. Ти си Бог, твоето име хвалини. И без слава, и почит. Ти си Бог, който име хвалини. Father, Lord, we give you all the praise. Татко, даваме цяло. We thank you for everyone that is here this morning. Благодарим ти за всеки един, който е тук днес. The ones that are at work, oh Lord, Днес, които са на работа, Господи, be with them, Father бъди Lord. с тях. And everyone that is here, oh Всеки, Lord, който е тук, Господи, let your blessing, нека Твоето the благословение blessing of this commission с това поръчение fall upon every one of you. пада върху всеки един от вас. In Jesus' mighty name. Божието име на Исус. Амин. I pray for every one of you И аз се моля за всеки един от вас. that your coming here today Вашето идване тук will not be in vain in Jesus' не е name. напразно в името на Исус. Every one of us, Всеки един от нас this day, този ден will be remembered in our life in Jesus' се name. помни в живота ни в името на Исус. Signs and wonders will follow us all in Jesus' mighty Да ни name. следват всички нас в името на Исус. The Lord will use you Бог ще ви използва. and
His name will be glorified. Неговото име ще се прослави. In Jesus' name. В името на Исус се моля. Let's clap for Jesus. Нека разгледаме Исус. Може да седнете. I just want to say a few things before Няколко неща ще кажа преди we go. да тръгнем. I want us to understand that though it's a global outreach day, Искам да разберем, че тази ден на глобално достигане which we join other believers all over the world и ние се присъединяваме към всички вярващи по целия свят. in unity В единство, of obedience and the word of God to go and share the gospel of our Lord Jesus Christ да отидем и да споделим благовестието на нашия Господ Исус to Христос someone. на някого. And as you are doing it, Когато го правите, you must not do it with the struggle. не трябва да го правите с борба, да ви е трудно. You must not do it with fear. Не трябва да го правите с страх, You must not do it as a religion. не трябва да го правите като нещо религиозно. You must do it as serious in your heart Трябва да го направите сериозни в сърцето си, that you're doing it unto the Lord че го правите за Господ. and for the gospel of our Lord Jesus Christ. Заради благовестието на нашия Господ Исус Христос. In Luke chapter 16, В Лука 16 глава, from 19 to 31. от 19 до 31. Luke chapter 16, Лука 16, from 19 to 31. от 19 до 31. We understand that Lazarus died Там разбираме, че Лазар умря and the rich man died. и богаташът и той умря. We understand that the rich man went to hell. И виждаме, че, разбираме, че богаташът отиде в ада. And Lazarus went to heaven, the bosom of Abraham. А пък бедният Лазар отиде в Авраамовото лоно. And Lazarus saw, the rich man saw what hell is all about. И богаташът видя какво представлява ада. And Lazarus is in a very, very comfortable place in heaven. А Лазар беше на много приятно място. And the rich man told Abraham to tell Lazarus to go and tell his family. И богаташът помоли Авраам да изпрати Лазар, да говори на неговото семейство. He said he has 5 brothers, Понеже има петима братя. and they should testify that they shouldn't come to this place of torment. Искаше Лазар да ги предупреди, за да може да не дойде в това място на мъчение. This man has seen what hell is all about. Той човек видя какво е ада. He doesn't want his brother to Не come to искаше that place. братята му да отидат в това място. And today, Днес you have an opportunity. имаш тази възможност. God will use you. Бог ще те If използва, you're willing to be used, ако искаш да бъдеш използван. and to help someone not to go to hell. Да помогнеш на някой да не отиде в ада. Amen. Амин. It is a serious issue. И това си е сериозна That работа. is why you have to do it Това трябва да го направиш with all your heart. с цялото си сърце. Heaven is real. Небето е реално място. Hell is real. Ада е реално място. That is why in Mark 16:15, И това в Марка 16:15. Mark chapter 16:15, Марка 16:15. Jesus said, "Go into the world Исус каза, идете по целия свят and preach to every creature." и проповядвайте на всяко едно създание. He has to give the Great Commission for this. Исус даде великото поръчение. So this is what we are doing this morning. Това е което ние правим тази сутрин. Do it with all your heart. Правете го с цялото сърце, Do it with faith. с вяра. Amen. Амин. So when Jesus commands us to do something, Когато Исус ни заповяда да правим нещо, and if we don't do it, а ние не го направим, as a church is total disobedience. като църква, това си е пълно непокорство. And we don't want to be children of disobedience. А ние не искаме да сме деца на непокорство. Say to yourself, Кажи на себе си, I will be a child of obedience. аз ще бъда дете на покорство. Ще бъда дете на покорство. And in Matthew chapter 10, В Матея 10 глава, from 5 we'll read down, от 5 стих надолу да прочетем. Jesus sent his disciples. Исус изпрати своите ученици. He sent them Той ги изпрати 2 by 2 to go and preach. малко двама да проповядват In his ministry at this time, в неговото служение. he was doing it consistently. Той го правиш това непрекъснато. And some of us, we just do it sometimes once in a month. А някои от нас го правим
веднъж на месец. So we have a privilege to do what Jesus Christ is doing. Имаме тази привилегия да направим това, което Исус We are прави. not the first person that is doing what we're doing now. Така че това, което днес ще направим, не сме първите хора, които го правят. Jesus has showed us a good Исус ни example. е показал добър пример. And finally, И накрая, Romans chapter 10. Римляни 10 глава. Romans chapter 10. Римляни 10. I read from 14. Ще прочета от 14 стих. Romans chapter 10 from 14. Римляни 10, 14 Says, стих. how then shall they call on him on who they have not believed? And how shall they believe in him on who they have not heard? And how shall they hear without a preacher? Но как ще призоват този, в когото не са повярвали? А как ще повярват в този, за когото не са чули? А как ще чуят без проповедник? And how shall they preach unless they have been sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who preach the gospel of peace, who brings glad tidings of good things. И как ще проповядват, ако не бъдат пратени, както е писано? Колко са прекрасни нозете на тези, които благовестват доброто. Praise the Lord. Слава на Бога. You have an opportunity this morning Имате тази възможност тази сутрин to be sent. да бъдете изпратени. Somebody needs to hear. Някой има нужда да чуе. You know, somebody might be in a position where he wants to commit suicide this Може би morning. някой е в положение, в което иска да се самоубие. Somebody might be in a position where he's totally tired about life. Може би някой е от тази сутрин прекалено уморен от живота. Somebody might be sick in the point of death. Някой може да е болен пред прага на смъртта. So let God use you this morning Нека Бог да ви използва в тази сутрин. and let His name be И glorified. Неговото име да се прослави. Our environment here Нашето общество тук is big. е голямо. The work is very large. Работата е огромна. It will come a time, and the Lord directs us to go deep into the ghetto, irrespective if there are Muslims there or not. Ще дойде време, в което Бог ще ни заведе там. Дълбоко в махалата, навътре в махалата, без значение, че там са най-големите мюсюлмани. We hear God at the perfect time to Ще show. чуем Бог на точното време да отидем. But I want us to move this way this morning. Но тази сутрин искам да се движим така. You know this creation here. Тази част е крайречна. I understand that, so we understand that there are people in need of Christ, there are poor people, there are people who don't know about Christ. Yes, Знам, че там има хора, които се нуждаят от Христос. Бедни хора, които не познават Исус. We'll move that area. Ще тръгнем нататък. We'll not go deep. We'll just cut and turn back. Няма да навлизаме много в махалата, просто така ще минем, ще разбием. Then we'll move to the stadium. И оттам отиваме към стадион. We'll move to the stadium. Като отидем към стадион, Don't stay in the stadium. не дайте да стоите в стадион. Pick one person. Хванете някой. Go east, go west, go south. Yes, when we get to the stadium, Значи, като отидете на стадиона, вземете си някой, дали бъдете двама по двама и се разпръснете на изток, запад, север, юг. we might have some activities in the stadium. There's possibility we have some activities. Там ще имаме неща, които ще правим на стадиона. But as we are led to talk to people, we talk to people in that environment at the same time. Но в същото време, както сме водни от духа, така ще благовестваме на хората, които са там. Please, Моля ви, don't rush and give anybody any help. не бързайте да ги раздадете брошурките, както ви падне. It is not a must that you have to finish in your hands. Не е задължително да свършат на момента. Don't give, just throw it out and give me. Please don't do that. Моля ви се, не ги раздавайте, Don't give it to children. не ги давайте на деца. All right? And if you know people who are believers, Ако знаете хора, които са вярващи, you don't have to give християни, it to them, няма нужда им дадете. except if they demand for it. Освен ако те не поискат. And do more of talking. И повече говорете. Rather giving this and leaving the person to. Вместо да дадете брошурките и да оставите човек. Can you read what it is? I mean, the scriptures there can help you to preach. Стиховете, които са там вътре, могат да им помогнат да проповядват. The scriptures can help you. Самите стихове, които са записани, могат да им помогнат. Бог те обича толкова много
Вярваш ли това? Йоанн 3:16. You know, not everybody understands that God loves them. Не всеки разбира, че Бог го обича. Most people think God hates them and God is fighting against them. Много хора си мислят, че Бог ги мрази и Бог работи против тях. No. Исус дойде да умре за теб. Разбираш ли това? Знаеш ли, че небето и Яна са реални? Исус е пътят, истината и живота. Йоан 14:6. Исус е единственият път до небето. Светът, в който живеем днес, е един пазар. Няма да живеем вечно на тази земя, но ти можеш да живееш вечно на небето с Исус. Помисли за своята душа. Какво ползва човек, ако спечели целия свят, а изгуби душата си? Матей 16:26. Моля те, предай живота си на Исус. Нека Той да ти помогне, да те изцели и благослови. Трябва ти мир и радост, почти на всеки, който ти направи нещо лошо. Нека Бог те благослови. Amen. Амин. Do you think somebody needs to hear about this? Мислите ли, че някой има нужда да чуе за това? Така ли? Huh? Can you hear your yes? Има чувам. Then shout hallelujah. Дай свикайте алелуя. So don't miss the opportunity Не изпускайте тази възможност to be a blessing to someone. да бъдете за благословение на някой. Any question before we pray? Някой въпрос преди да се моля. Let's stand up. Нека да стане. Father, we appreciate you, Lord. Татко, ние те оценяваме. Thank you for another opportunity like this. Благодарим ти за още една възможност. We give you all the praise. Даваме цялата слава. We thank you, we thank you, we thank you. Your name be glorified. Нека Твоето име се прослави. And as we go, И когато отидем, please let prayer respond. моля ви, когато се моля, отговаряйте. Father, as your children go, Татко, когато Твоите деца тръгнат, go with us in Jesus' name. отиди с нас в името на Исус. Angels, Ангели, go with us in Jesus' name. да отида с нас в името на Исус. Angels, Ангели, keep charge of everyone in Jesus' mighty name. пазят всеки един в Божието име на Исус. My Lord and my God, Господи, мой Боже мой, give everyone utterances in Jesus' mighty name. дай на всеки един какво да говори в името на Исус. Receive the spirit of boldness in Jesus' name, Приемете дух на смелост в името на Исус. and receive the power to speak the word in Jesus' name. Приемете силата да говорите Словото в името на Исус. Go in the name of the Father, Отидете в името на Отца and of the и Son, на Сина and of the Holy и на Spirit. Святия Дух. Thank you, Lord. Благодаря, че Господи. In Jesus' name we В името are. на Исус се молим. Let's clap for Jesus. Нека да We're going to share these brochures ще ги раздадем брошурките. and take as you want to take Вземете колкото искате and be led to give it out. и бъдете водени как да ги давате. But I will bless them. Thank you for your word. Let your word go. Wow. Send your word to heal, to deliver your instruction as they read it for the Lord. Let the Holy Spirit, speak to everyone about that this worship. Let your power move in it in Jesus' name. Please, another amen, please. Силна амин. All right.